Здравейте, момичета и момчета! Здравейте! Днеска ще играем на Pineapple Pen. Така, аз съм днеска със сестра ми. Всеки ще се радува на втори път. Всеки по 2 пъти. Така, ето ни ги химикалките. Ще изиграем с всичките химикалки. Първо си ти. Айде. Добре. Apple Pen. Apple Pen. Значи втори. Опа. Днеска ще снимам клипа. Apple Pen. Pineapple Pen. Това ми е втори клип ми беше. Първо. Не знам, пиша да в коментари. Pineapple Pen. Pineapple Apple Pen. И пишете в коментарите на какви искате да играя игри. Може всякакви, на компютър, на телефон. Изберете си само GTA, там Мафия, Watch Dogs. Какви си искате игри. Apple Pen. Apple Pen. Сега ли са? Pineapple Pen. Pineapple Apple Pen. Браво! На 9 стигна. Да? Сега втори път. Това ти беше май втори. Не. Втори сега. Това ти беше... Pineapple Pen. Чакай. Май аз си изиграх. Да. И толкова ли бави хората? Apple Pen. Тук малко се побърках. Pineapple Pen. Apple Pen. Pineapple Apple Pen. Apple Pen. Apple Pen. Apple Pen. Pineapple Pen. Pineapple Apple Pen. Ма това беше... Давай. Apple Pen. Pineapple Pen. Apple Pen. Pineapple Apple Pen. Изиграй. Pineapple Pen. Ама ти не играеш. Хайде, ето. Apple Pen. Хора. Apple Pen.
Айде по-бързо. Виж. Ако си изкрешила пак, ще... Pineapple pen. I'm pineapple apple pen. Pineapple pen. Pineapple pen. Apple pen. Така клипчето ще ми стане много добре. Pineapple pen. Apple pen. Ти изигра ли два пъти? Не. Еми, защо дава? Pineapple pen. Ами ако на един път се реда, хора, които гледате клипчето, не забравяйте, пишете какви Apple сте pen. Pineapple pen. играли на I'm игри pineapple apple pen. и такова. Може ли Apple се? pen. Може днес да бухнем на компютър второто клип, което ще бъде пуснато. Apple pen. Apple pen. Така, Pineapple pen. разлията по докато мислят, вече снимаха 11 минути. Еми, добре. Apple pen. Добре. Виждане и до днеска, до второто клипче. Чао! Чао.